Техника за изясняване отношенията с майката и заготвяне на линията на рода. Техника, която ще ви позволи да имате това, което наистина искате. Отношенията с майката влияят на много неща. На нашата самоувереност, на отношенията ни с мъжете, с жените. Жената избира мъжът, който прилича на нейната майка. И това, което тя не е приемала в майка си, не го приема и в мъжа си. И се опитва да получи от него това, което не е могла да получи на времето от майка си. Безусловна любов, подкрепа, внимание и признание. Но тъй, мъжът вътрешно прилича на майка й и той просто не е способен да й даде това, за което тя го моли. И какво правим тогава? Само когато си изясним отношенията с нашата майка, ще можем да привлечем този, който ще подари това, което ни е толкова нужно. Отношенията с майката влияят и на трудностите в живота. Колкото по-лоши са отношенията с мама, толкова повече трудностите са в живота ти. А с какво са свързани отношенията с бащата? С нашата сексуалност и с финансовите потоци. Енергийните потоци от родителите дават сили да живеем и да работим. Когато тези потоци прекъсват, е трудно да се постигне успех. И така, заемаме се с линията на майката. Именно майчиният род ни изпълва с базова увереност в себе си. Когато всички жени от рода ни поддържат, ние усещаме силата и мощта им зад гърба си. И ако ти си обиден на своята майка или баба, пречиш на тази сила да те поддържа, лишаваш се от нея, спираш потока на майчината любов към себе си и следователно не чувстваш връзката с рода си, с корените си. Откъде тогава да се вземе устойчивостта ти и непоколебимостта ти? За да излетиш, първо трябва да се нахраниш. Неувереността се ражда от недостатъчно обич. Когато мама критикува нещо в теб,
недоволна е от нещо, но не от поведението ти, а лично от теб. Сега всичко е минало. Затвори очи, поеми дълбоко въздух. И просто извикай образа на мама. Виж малкото дете в нея. Сега я виж като голяма. Тя е жената, която ти е дала живот. Тя просто е постъпвала така, защото искрено те обичала и е желаяла най-доброто за теб. Правила е всичко, което е можела и както го е разбирала. Позволи си да преживееш тази обида, без да я обвиняваш и осъждаш. Никога не е късно да имаш щастливо детство. Сега ще се впуснеш в пътешествие към първата жена от твоя род, за да възстановиш връзката и да преживееш обичта си. Спомни си твоята майка отново. Каква е тя сега? Как изглежда? Какво говори? Спомни си я като млада. Представи си я като съвсем млада девойка, пълна с надежди и влюбена в живота. Виж я като дългокрака, подрастваща, като мъничко момиченце на 5 години. Виж я като съвсем малко дете, което прави първите си крачки. Виж я новородена. Представи си я в корема на нейната майка. Представи си я като малка клетка и виж как тази клетка дава живот на центъра на 2 линии. Линията на живота на нейната майка и линията на живота на нейния баща. Избери линията на живота на нейната майка и тръгни по нея в миналото. Виж своята баба, която носи детето си. Виж я като млада девойка, отворена към живота. Виж я като съвсем малка как върви по-нататъка по линията на живота си. Виж я като съвсем малко момиченце и като новородено. Представи си я съвсем миниатюрна в корема на нейната майка и си представи как в тази клетка се съединяват линиите на живота на нейните баща и майка и отново избери
женската линия. Тръгни по нея назад във вековете, докато не стигнеш до първата жена на вашия род. Почувствай силата, мощта и огромната й любов. Застани срещу нея. Приеми благословията й и сама й подари любов и почитане. Погледни как вдясно и вляво от нея застават жените от твоя род и образуват кръга на женската сила. Виж колко са различни и в същото време единни. Напълни ги с любовта си, със своята сила и приеми тяхната сила и подкрепа. И когато си готова, върни се назад по линията на женската си съдба, като я лекуваш и изправяш, като я изпълваш със светлината на своята любов и благодарност. Отново виж своята баба в корема на нейната майка. Виж я като новородена, усмихваща се на новия живот. Виж я като мъничко момиченце, което открива света за себе си, като малко момиче, което танцува и се върти. Виж я като подрастващо, смеещо се и палаво девойче. Виж я като влюбена за първи път и бърза за първата среща. Виж я като млада жена, очакваща своето дете. Виж своята майка в корема на нейната майка. Виж своята майка, току-що появила се на бял свят. Виж я като малко момиченце, което играе с кукли, като 10 годишна, която чете книги. Виж майка си като млада девойка, която смутено се усмихва на своя любим. Виж я чакаща своето дете. Виж себе си в корема на майка си. Виж себе си като новородена, като произнасяща първите си думи. Виж се като 5 годишна, получаваща подарък за рождения си ден. Виж се като млада девойка, която отива на първа среща. Виж се как изглеждаш сега. Вдишай дълбоко и изтишай. И се върни в реалността с голяма усмивка, докато отваряш очи сега.